Здравейте, приятели! Днес малко ще поиграем с Чочо. Така, ето го сега. Тук вече почва да излиза, за да може да го хванем. Ето го вече е върху мене. Но явно искам след тук малко ще погризе. Сега вече е върху мен на ръката ми. Вижте го колко е сладък. А тук малко бяга. Не мога да избора да го галя, толкова е сладък. Отново е решил да гризе нещо. Чочо, спи да гризеш! Отново гризеш! Стига, Чочо! Тук почна да бяга. Чао, приятели!